Здравейте, хора! Мислите, че съм се отървал от канала? Не. Никога няма да се отърва от мъките. Така, днеска не съм снимал в канала си Brawl Stars плътно по цяло лято. Цяло лято. Цяло. И днеска ще повторя тази мъка, като има нов Brawl Pass сезон. И днес ще играем доста. Ще се измъча до 40 до... ще видите и се. Доколко купи ще успея да направя и кой герой ще имам, дали имам шанс изобщо да го получа. И както виждате имам Едгар, нали, и съм 3600 купи. Нали преди бях много по-малко. И сега, ако добре, нашия клуб е тежко прецакан. Така, с Едгар сега си играя на соло и так му имам question. Я да си видя сега questionите аз. Добре, това трябва да играя на соло. Като цяло ето и. Така, хора, и моля ви, абонирайте се за канала. Става буквално за 2 секунди, аз имам едно видео, баш за 50 минути, рате. А на вас става за 2 минути. А то аз пък моля. По-скоро за 2 секунди, брат. Абониране и той. Айде, сега съм си правил мръсни реклами и да почвам. Добре, променили са доста. Някак си се чувствам по-добре, бате. Няма да е мъка. На това ще му щупя канчето и са. Добре. Маняк, 5 минути стоят и още не мога да се хилна. Ай, са кемпа. Hello there. Hello there. Hello there. No. Don't touch me. Така, бийте са. Не. Само да си го използва върху мене. И ще щупя канчето от бой. Дари, мой приятелич, какво правиш? Добре, Изи. Едгар е много хубав герой. Така 700 и ще тако. Новия Брал Пас. Хора, след 2 сезона, т.е. канала ми къде вече има 300 абоната, след 200 дена. 150 дена поправка. Или даже не кажа, че има, нали, ни плътност 270. Супер Сърч иска да се бием. Окей. Ай, сата изкемпах! Няма да са лакома толкова. Добре, къде отиваш? Идвам при тебе да ти кажа един комплот. Лол. Изи. Добре, така, още един път трябва да спечеля. Ана, без лошо. Да пипнал си, май ти чупя канчето. Още не ме е пипнал. Айде, бе. И са додили ме супер силата ще.
Ай, сега чупя казанчето. Чупята. Не. Айде, ела тука, приятелчи. Не идвай. Добре, явно това знае как се прави компот. Маняк преди малко се прибих, имам рана си едно малко хапала някаква змия. То верно малко хапала нещо. И съм си го разкървил. Марин. О, я виж, Едгар. Я виж моето копие. Моето оригинално копие. Ай, сега знам, че ще ма стрелни. Знаех си. Много оригинален. Не, маняк, остай, маняци. Остайте, ма. Не! Нима пипай. Моля та, ес. Ой, ламичка, бе. Не ми идвай. Ама ми дойде. Пута мадрето. Почнах да... Преди малко получих една и загубих една. Логика. Много добра логика. Много са лакомиш. Честно ти казвам, някои хора много са лакомят. Аз не се лакомя чак толкова с много, ама нали понякога и аз се лакомя. Не, посмя да пипнеш, ще ти щупя канчето. Искаш да щупя канчето? О, то бизнес каза. Ти бизнес, наша още съби и вика бизнес. Не чакай да не умра в мъглата, ще стана срам. Ана, без лошо, бе! Сега ще скоча и ще видя какво ще направя. Ще го пребия! Пребих го! Маняк, пребих го! Като играеш с нубли. Добре, изпълних и този question, така. $600 стинки. Я да видим. Ама искам да си апгрейдна. О, бро. Ако си го апгрейдна... Ама къв ачивен ще изпълнявам? Като си отчаян, колко пъти сега трябва да правя това нещо? Колко пъти? 5. Трябва да спечеля печивани пъти, брат. Аз един не мога да спечеля, пак ама ли 5. Ама, що ме Едгар, ще си струва. Марин. Ей, като стоят и тримата в кръга, той става. Не тая. Да, влизаме. Не можеш! Аз ви казах, хора. Чакай малко, аз защо изобщо съм мъча? Айде, нуб. Айде, бе! Гледай го, наша голяма... Ана. Идвам. Няма. Но. Наваксваме. Малко, ама наваксваме. Трепенка.
На Вакс успях малко да таковам. Глей го! Уния идват чак до тук само и само за да ни убият. Благодаря ти. Трепи! Ай сега да стоим всички тук да ги понаваксаме. Наваксва ми! Марин! Давай! Давай! Истинските спартанци смени! Айде! Нищо не може! Айде! Айде, нупс! Йо! Защо 0? И сега кажем, шо 0? Добре, играя също с много добри хора. О, добре, от другия. To make me... Маяк! Те всички върху мене! Разбира се! О, давай! Маяк тия дори не щат да дойдат. То чакай, мен пипна. Айде! No, don't touch me. Маяк ли, барли ме уби даже. Аз ми 60%. No. Маняк! Давай, наваксваме. Гледай го мен. О, Барли, ко правиш? Еми, бих казал, че тук си чилвам. Защо не получавам нищо? Защото нямам такива толкова си. Еми, 2 от 5. Само още 3. Едгар изобщо не е за тая карта, сигурен съм. Ама, какво да правя, нали е още нов? О, маяк, аз се опитвам да ги изкемпа и те всички върху мене. Защо им позволявате да отиде вътре? Защо позволявате да отидат вътре? Ето вижте, на нас изобщо не позволявате, а ви позволявате да отиде... Иди тази бомба! Ох, рипс ме! Само аз знам как се прави хляб тук, бе. Ама не, ти виж какво правя, да. Отидете в милето, Не ми стоите сте. Ай са трепенка. Гледай ги, бе! И тримата набутени там. Ой, съм ми лош боя! Ей, гледай ги. Айде, дай ми и тази победа, защото нали вече няма смисъл. Чакай, аз записвам. Да, записвам. Викам, бате, ако не записвам, това ще е гати тъпото. Без да исках спирах видеото. Така, Дарио.
Ох, доста солено. Солено, ама какво се прави? Хора, между другото, аз бях 5000 купи маяк. И имах 19 героя. Даже ще си покажа стария профил, ако мога. Мисля, че мога. Не, Дани. Добре, профил. О, той не е в клуб. Чакай. Ей, сега ще си вляза. И ще си напиша клубът старият, нали? Ох, аз пак тук за приятели. Владимир... Надявам се и видеята ми да Ох, просто ще напиша Владимир и се надявам да излезе нещо. Владимир. Маяк! 8 куба обиколеки нямаш. Мисля, че съм с долна черта. Би трябвало... Да, с долна черта бях, мисля. Така да видим. Няма клубове. И имайте и само с долна черта и на баща ще има и то. О, маяк, не мога да си намеря дъртя профил. Който вече е буквално на 8 години. И аз не съм ползвал Чакай малко, аз колко говоря? Сега е 2023-та. И Brawl Stars е 2017-та. Ама бравче да ми е 2017-та и е на 6. Аз уж имам 8 годишен профил. Базикам се. Не се базикам, а без иска го казах. Аз всъщност имам профил, който беше на 4 години, нещо такова. Обаче... Какво стана с него? Бях на нов телефон и не съм си такова забазил. You can make me... О, тук вече става. Охо! И хия бой. Добре, тук вече се струва. You can make me... Не можеш. No. I to kill yourself. I to kill your mother. I to kill your father. Whoa. Ме как се въртят те в кръг, нищо и никой не може ми направи. Hello there. То спуска яйца. То с Марокко. Айде! Значи още 2 пъти трябва да спечеля, добре. 2 пъти печеля и I'm still good, man. Друг нямам колко кара просто. Годжо. Не, един път като играх, много маячи не записах. Буквално видяхме Неймар, джур. Морти! Не, знам, че си добър. Бум! Как ги замрази точно в кръга? Аз зато и не играя с Франк тук. Защото ще ги замразя в кръга, брат. И те... Иу! То верно Иу. Но! Морти си снуп!
Давай, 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 давай! Не могат нищо да направят! Мисля. Някакъв ма гледа, ама кой? Да, дори съм сигурен, че не ма гледа мене. Знаех се. Да, е ливна, брат. Оригинално. Дори... Но. Изи. Да, сигурен съм, че не съм. Една игра, брат. Една, моля те, Биби, приеми мо. Сега ще загубя 100%. 100% губя. 100! Ох, телефона ми на 15%. 100% ще загубя. Сигурен съм. Хора, казвам ми, чакай, че в момента да си пъкна телефона ми се зарежда, че и сега ще си изключа и видеото без да искам и няма го. О, не, с Поко съм! С Поко и карал! Ама те са с Барли. Не! Само защото замръзнах. Ама маняк, те са с Сърч. Тъпата раница, защо не зарежда? Зарежда, бе. Давай. Давай, със странен отбор съм, но мога. Мога да се насера, и мога. Ето, kill yourself. Давай. Давай. Това ще ма килни. Килна ма. Поко ма килна. Кара обаче. Барли, каква манджа усипа тука? Каква манджа усипа тука? Печелим. Трябва и тук само да стоя. 96-90. Айде! Докато съм мъртъв. У! 750 кинта. Не, брат. Не. Колко струва 33 джема? Ще полде. Още 70. И сега колко? 800. 20 джема. Не, купувам. Купувам! О, Джин! Май ще получа Барли. Поне имам, но New Hero. О, сега! Искам да апгрейд на Едгар. До 340. Искам да ми остане 340. Upgraded. Поне имам ето това тука. И хора, това беше днешното видео. Благодаря ви, че го гледахте и виждам не си се абонирал, не си лайкнал видеото. Честно ти кажем, ще дойда ала с пушката и... Обаче, ако сте се абонирали, надявам се да ви е било хубаво видеото и айди пътеките.